Tesla Model 3 са изключително здрави и надежни електромобили, но една от слабостите им е горен носач, който доста бързо може да се разкърца, особено на по-ранните модели. Той се сменя сравнително лесно, но първо трябва да се осигурим достъп до болтовете му. За целта сваляме колобрана и всички кори под капака. Внимателно се откачат механизми, има капак, под който е оставен специален отвор за достъп. Освобождаваме първо шарнирния болт от шенкела на главината, след това и горния тампон на целия амортисьор, който се държи на 5 болта. По този начин се осигуряваме достъп до болта с гайката на тампоните на носача. След като махнем тях, той е съвсем свободен да излезе. Слагаме подобрен носач, който трябва да издържи повече. Имайте предвид, че затягането на тампоните става в неутрална позиция на самия носач, за да не ги напрягаме излишно. Сглобяването е в обратен ред, закачваме си сензора за позицията на окачването. След смяна на който и да е носач или още повече пък кормилен накраник, задължително се минава стенд за сходимост. Процедурата като цяло е доста тривиална и би трябвало всеки сервис да могат да се справят, но често идват при нас клиенти, при които не са успели да им открият проблема, тъй като в сервизите търсят нещо по-сериозно и не са свикнали, че толкова малко скърцане може да е проблем за собственика на електромобил. И така Model 3 може отново да се върне на пътя, напълно тиха и без никакви дразнещи шумове.